Малко след 4 часа тази нощ е подаден сигнал на пожарната в Стара Загора за горящия ресторант Железник от служителите, които са били нощ на смяна и са се опитали сами да потушат огъня. Три пожарни екипа се борят с пламъците и евакуират над 40 гости на хотела. Ресторантът, който се намира в партера на хотела, изгаря до основи, а пламъците и дима стигат до последния 6-ти етаж. Благодарение на адекватната реакция на персонала и на огнеборците, част от гостите на хотела се разминават само с леки натъртвания и обгазявания. Имал е реален риск за живота и здравето на прибиваващите, тъй като е силно задимено стълбището, вътрешното стълбище. Но за щастие нямаме жертви, няма тежко пострадали. Естествено, прегледани са няколко от гостите на хотела, но няма хоспитализирани и оставени за медицинско лечение граждани. От 7 месеца ресторантът не работи, което навежда на мисълта, че пожарът е умишлен. Разглеждат се абсолютно всички версии, но в този конкретен пожар има данни и за умисъл, който също е версия за възникване на пожара. По случай е образувано досъдебно производство.